Още една загуба за Лудогорец. Вашето мнение за матча? Слаб матч за нашия отбор. Може би това е най-слабия матч през този сезон. Не влезнахме прекалено респектирани, влезнахме в матча. Прекалено страхливо. Така, от първо по време, в което първите 10 минути изобщо нямаше в матча. След това имахме две положения, в които можеше да се върнем в матча. Но те момчета все пак трябва да разберат, че футбол със страх не се играе. Да, неопитни са, проявява се търпение към тях, но все пак те трябва от мач на мач да израстват. Винаги може да се случи да играеш слабо. Но поне ако не ти върви в самия мач, трябва да са така да са с повече раздаване, повече бягане, да компенсират евентуално това, че не ти върви в мач. Като цяло слаб мач за нашия отбор. Какви са целите на Лудогорец 2? Целите на Лудогорец 2 са да обиграва футболисти от школата. Евентуално, ако мога да стигна до първия отбор, ако не, така да захранваме, ако може да се каже, отбори от първа лига. Това е целта на бе отбора. Сега като цел за самия отбор в първенството, целта е да се задържим в групата. Следващия матч ще изправяте срещу Поморие. Какви са ви очакванията? Очакванията са представим доста по-добре от този матч. Така очакване. Очакване е да липсата на точка, на точки така може би ги натварва психически. Очакваме да влязат в самия матч, още от началото на самия матч, да влязат така малко. По-мотивиран или да не се играе с този страх, с който са влезе не в днешния матч. Очакваме с матча с Поморие да се взема трите точки. Това е. С оглед на играта днеска, позитивни сте? Естествено, ние ако не сме позитивни, значи не трябва да се занимаваме с този отбор. Благодаря ви.